Лидерите на 6 държави от Западните Балкани и техни колеги от Европейския съюз се споразумяха на срещата на върха в Триест за 7 нови проекта за свързаност с инвестиции, възлизащи на общо над 500 милиона евро. Това се казва в заключителния документ, публикуван от домакина Италия. Тази сума включва 194 милиона евро грантове от Европейския съюз и кредити от Европейската инвестиционна банка и Европейската банка за възстановяване и развитие. Според заключителното комюнике е обещан и още един грант на стойност 11 милиона и 400 хиляди евро за енергийни и транспортни проекти в региона, а балканските страни са призовани да ускорят усилията за създаване на обща икономическа и търговска зона. На дневен ред са и повече младежки програми за обмен, с надеждата, че ще помогнат за заличаване на част от лошите спомени за войните, опустошили Балканите през последните 20 години. Голямото постижение на тази среща са проектите с практическо приложение. Много от тях ще бъдат финансирани от Европейския съюз на базата на взаимно доверие. Ще бъдат отворени нови пътища и транспортни коридори за гражданите на региона, както и връзки с Европейския съюз. Дадохме силен тласък на Европейската перспектива за Западните Балкани. Срещата на високо равнище на така наречения Берлински процес в Триест без участието на представители на 6 балкански страни – Босна и Херцеговина, Сърбия, Черна гора, Косово, Македония и Албания. Участието на европейски лидери като германския канцлер Ангела Меркел и френския президент Емануел Макрон бе напомнене за страните от региона, че надеждата им за членство в Европейския съюз е още жива.